Какво става, професоре? Аз и Орландо, САЩ, специално издание. Какво става, професоре? 208 епизод. Въздействащи моменти, свидетелства за преобразяване. Ванеса, ти си родена и израснала като адвентист от седмия ден. Къде е твоето лично предизвикателство днес? Днес просто понякога е съкрушително да видиш, че хората в твоята църква не са будни за проблемите, които се случват днес, като настоящите събития, и как това води до завръщането на Исус. Неща като дневния ред за изменението на климата. Това е едното нещо. Не осъзнаваме, че това е нещото, което те използват, за да въведат неделния закон. Това е едното. Изглежда, че си активен зрител на какво става, професоре. Изглежда, че си гледала доста епизоди. Как това промени живота ти? Толкова оценява маниерите на Уолтер и факта, че той не трябва да ви крещи, за да разберете гледната му точка. Той е много образован и едно от нещата, които също оценяваме, че говори за неща като еволюционизъм срещу креационизъм. Той всъщност има примери и точки. Той може да извади на показ науката за нещата, което е просто вълнуващо и ви помага, ако искате да кажете на някой друг. Разбирате какво имам предвид. Но той е толкова запознат с повече от един аспект, а също и с Библията, и е страхотно да гледаш програмата. Когато гледаш какво става, професор, има ли нещо, поради което да кажеш, трябва да споделя това с другите, и как го правиш? Много интересно. Както казах, едно от нещата, креационизмът, това е единият начин. И дори в църквата открих, защото когато децата ходят на държавни училища или хора, които посещават много пъти, хората дори не вярват в историята на затворението. Това е едно от нещата, които се опитвам да извадя и използвам някои от точките, които той имаше и успя да сподели с нас в програмата си, и аз да ги използвам, за да опровергая някои от техните аргументи, защото те наистина са в това, което светът им е казал. Идвайки от Карибите, каква е твоята лична цел да протегнеш ръка и да помогнеш на другите да разберат Евангелието на Христос? Различните култури имат различни начини да бъдат достигнати. Би било добре да се върна от дома до известна степен, или дори ако не отида физически, но също и хора на нашите острови и хората тук от различни култури. Мисля, че ми е по-лесно да се движа между културите, защото имам някаква връзка. Има много диаспори в тази страна. Също имаме връзка, защото имаме споделена история. Затова за мен е по-лесно да говоря с хората, може би на диалект. Такива неща. Понякога хората ще гравитират около нас и е по-лесно да започнете разговор с други хора по този начин. Да. Когато сте тук на щандът на Clash of Minds, отглеждайки се и за първи път, вероятно да виждаш Уолтер наживо, предполагам, тогава какво е впечатлението ти от работата, която наистина върши Clash of Minds?
Мисля, че вие вършите толкова прекрасна работа, достигате до хората по целия свят и използвате интернет и медиите по такъв прекрасен начин. И да, има някои начини, по които хората могат да бъдат достигнати, когато може би лично понякога е трудно. И също така е добре, че ако не могат да кажа нещо по такъв красноречив начин, ще могат да насоча някого към видеоклиповете. И това също е добър начин. Понякога мога да споделя това. Особено когато говорим за неща, свързани с текущите събития, той формулира нещата по такъв начин. Трудно ми е да го кажа. И понякога си опитваш да кажеш нещо на човека, той просто ти казва: моля те, това никога няма да се случи. Например, Конституцията на САЩ няма църква и държава. И той ще обясни нещата по такъв по-добър начин от мен. Затова мисля, че е добре да правите вторичен евангелизъм, където използвате чужди думи, които са в състояние да обяснят нещо малко по-добре, отколкото вие може би можете. Ако не сте толкова красноречиви като тях. Благодаря ти много, че отдели време да отговориш на няколко въпроса. Бог да те благослови. Същото важи и за вас и за цялото служение, за хората, които виждам по телевизията и които не виждам. Бог да ви благослови всички. Благодаря ви, че дойдохте през целия този път отвъд океана, за да ни посетите тук в Орландо. Клеер, такова удоволствие да те срещнем и да чуем част от твоята история. Мисля, че е много уникална. Искаш ли да споделиш с мен откъде всъщност идваш и ми дай малко информация за личния си живот? И тъй като си тук със съпруга си, разкрий ни историята ви. Благодаря. Откъдето идвам, днес специално идвам от Канада, но съм ливанка от Ливан и съм родена и израснала като католичка в езуитско училище-интернат в Ливан. И след това всичко, което знаех през целия си живот, докато не напуснах Ливан, беше, че има само католици по света, в които бяхме приети, но когато дойдох в Канада след войната, осъзнах, че има много други деноминации, освен католици. И това, в което ме учеха в интерната, е, че битие е просто история, разказана от Аврам. Как би могъл да знае как е започнал светът? И Откровение казаха ми, че Йоан е бил оставен сам на остров и просто е изгубил ума си. И той е измислил всички тези истории. И това се е запечатало в съзнанието ми. Тоест, защо сме тук? Тогава, ако началото и краят не са верни, къде сме? Какъв е смисълът да бъдем на тази земя? Нещо трябва да се е случило на лична основа
за да решиш, аз трябва да отида в Израел. И след това ти отида и какво се случи? Аз търсех през всичките тези години. И отидох в Израел през 2019. Отидох там за 1 месец. И след 2 седмици отидох до река Йордан и огледах се. Видях тези щастливи хора. Те се кръщаваха, славеха, молеха се. И казах: Господи, защо не ми се показваш? Аз те търсих и ти не ми се показваш. Но знаеш ли какво? Няма да се откажа. Няма да се откажа, докато не ме благословиш. И тогава изведнъж целият този шум. Били сте в туристическа зона и сте чували шума навсякъде. Целият този шум просто утихна. Вече не можех да чуя никого. Единственото нещо, което чух, е глас, който ми казваше: очисти се от предишната си система от вярвания. Аз съм аквафоб. Знаете ли какво е аквафоб? Твърде се страхувам да вляза във водата, когато не знам какво има в нея. А река Йордан беше много кална. Но някак си се озовах в реката. И се молех. И казах: Господи, каквато и система от вярвания да съм имала в миналото, просто я пускам точно тук в тази вода. И излизам. Така и направих. И веднага, щом излязох от водата, се почувствах много по-лека. Когато се върнах в хотела, се обадих на съпруга си, защото той все още беше в Канада. И той каза: о, трябваше да спра видео, много интересно видео, когато ти се обади. Попитах: кое е видео? Той каза, че някой, наречен Water Fight, казва нещо за съботата. И аз казах: добре, Марк, ще поговорим за това, когато се прибера вкъщи. И когато се прибрах вкъщи, казах: за какво става въпрос? Какво казва този Уолтер Файт? Кой е той? Той каза: чувала ли си някога за деноминация, наречена Адвентисти от седмия ден? Казах: не, нямам представа. Той каза: такъв е Уолтер Файт. Той е пастор на адвентистите от седмия ден. А видеото, което гледах, е за спазването на съботата. И веднага, щом каза това, аз просто седнах на стола и започнах да плача. И той казва: защо плачеш? Казах: отгледана съм в култура, в която делничните дни са числа. А ние имахме имена само на 2 дни в седмицата. Първия ден, втория ден, третия ден и така нататък. А след това петък се нарича Дежума, което е подготвителен ден. А съботата се нарича Сабат. И казах на съпруга си: не можех да повярвам, че съм възпитана с тези имена на дните и дори не обръщах внимание на това. И тогава седнахме и гледахме Уолтер Файт, този, който съпругът ми гледаше сам. И бях изумена. Сякаш имах нещо на очите си и то просто се изтри. Можех да видя истината и можех да разбера какво казва Уолтер. И тогава се случи пандемията. За нас в моя дом това беше благословение. Защото тогава не трябваше да ходим никъде. Просто седяхме там и гледахме Уолтер. Едно видео след друго, едно след друго. И някой от тях гледахме 2 или 3 пъти, защото се опитвахме да следваме Библията. И какво удивително нещо беше това. Дължа на Уолтер, че съм тук днес. Това е сигурно. Когато погледнете ситуацията, в която ти и съпругът ти сте били по едно и също време в търсене, повече или по-малко, намирайки и двамата, няма съвпадение. Какъв е Божият план за вас лично? Какво научихте от това преживяване за себе си и семейството си? Често си мислех, че аз съм тази, която се помоли на река Йордан. Защо Бог показа първо на съпруга ми? Защото съпругът ми е анализатор.
И ако той не е убеден, няма да продължи напред. И това щеше да бъде пречка за мен в дома ми. Нали? Затова той беше убеден преди мен. Така и двамата можем да бъдем на един и същи път. И какво ще бъде от тук нататък? Ние сме призовани. Призовани сме. Но не знаем за какво. Не знам, но за нас беше такава чест да бъдем част от Божия план. Ако не бяхме, не мисля, че това щеше да се случи. Не се случи случайно. Бях в Израел, а съпругът ми в Канада. И докато аз се моля, той гледа Уолтер. Това е чудо само по себе си. Бог работи с чудеса. Каква е вашата лична визия за войната, която Clash of Minds води, и защо смятате, че това служение е призвано да свърши определена работа в края на времето? Знаете ли, начинът, по който Уолтер разбира ситуациите, начинът, по който е правил изследванията си в миналото, той ме научи да не приемам нещата просто за чиста монета. Искам да кажа, че Уолтер направи толкова много изследвания, които са на толкова дълбоко, на много дълбоко ниво, че извади на повърхността. Никой друг никога не съм чувала да прави и казва това, което е направил и казал той. И това, което е красивото, е, че той беше от другата страна. Той беше от другата страна, а сега е от тази страна. И той познава и двата свята. И ни показва и двата свята. Той ни казва разликата между двата свята. И ако не беше Clash of Minds по време на пандемията, аз не зная. Бяхме толкова нови. Щяхме да се изгубим толкова лесно, заради цялото объркване, което се случваше. Но след това, когато седяхме и гледахме Clash of Minds и когато седяхме и гледахме какво става, професоре, го очаквахме с нетърпение всяка седмица, така че получавахме намек за това, къде се намираме, какво се случва и какво да търсим. Имаше поредица, иска ми се да можех да си спомня коя беше тази поредица, където седнах с химикал и хартия и взех всички обяснения. Какво означава водата в Библията? Какво означават звездите в Библията? Никога не бях чувала нещо подобно. Седнах и записах всичко и това ми помогна изключително много да изучавам Библията сама. Защото там, където сме, съпругът ми и аз, нямаме кой да ни научи. Нямаме никой, абсолютно никой, който да ни научи. И разчитаме на видеоклиповете на Уолтер Файт, за да разберем Библията по начина, по който трябва да я разберем. Благодаря ви много за споделянето на вашата визия, вашето минало и история и вашето настояще, разбира се, с екипа на Clash of Minds. Желаем ви всичко най-хубаво и Божиите могъщи благословения. Благодаря ви много. И много ви благодаря за службата. Моля се за вашата група всеки ден. Бог да ви пази и да ви спаси. Защото имаме нужда от хора като вас в този момент от времето на историята. Това е сигурно. Много благодаря. Амин.
Здравейте, седя тук с Фейт Ласел. А вие представлявате организация, наречена Streams of Light International, нали? Да, господине. И вие публикувате Великата борба, но това е различна Велика борба. Ако я прегледате, ще откриете в различни глави, ще намерите QR код и ако го проследите, ако го сканирате, тогава ще получите цялата информация за тази глава, плюс видеоклипове и всичко останало. Разкажете ни за вашия проект. Искаме да видим по една книга във всеки дом в Северна Америка до 2026. И това, което имаме, е книга, която вярваме, че може да влезе във всеки дом по начин, който може да преодолее препятствията, които някои хора може да имат. Те не обичат да четат. Добре, тази книга ще ви се прочете сама. Ако не се интересуват от историческа книга, библейско пророчество, имаме списание за здраве, което може да отговори на нуждите им. Нарича се Thrive, нали? Да. Ние събрахме това в информационен пакет и програма, за да помогнем на местните църкви да могат да разпространяват по организиран начин с карти на района, да знаят къде да отидат и какви области са покрили и как да почукат на вратата и по привлекателен начин да ангажират хората с тази книга и да се молят с тях и да предлагат библейско изучаване. И ние си партнираме с църкви в цяла Северна Америка и сме развълнувани, че през 2025 ще поема тази мисия международно в Европа и на други места по света, когато Бог отвори вратите. Така че сме благодарни. Мисля, че това е прекрасна идея, защото имате книгата и тези, които обичат да четат, могат да прочетат цялата книга напълно. Тя е пълна, да. Тези, които не обичат да четат и искат да знаят за тези неща, кликват върху QR кода, получават цялата информация във видеоформа, така че всичко е тук в една малка книжка. Това е брилянтна идея, смятам. И ако хората искат да подкрепят това и да получат тези книги, разбирам, че ги раздавате на цена. Със сигурност се опитваме в Северна Америка през 2024. Имаме специално предложение за църквите, които си партнират с нас. Не знам как ще изглежда през 2025, но се опитваме да го запазим възможно най-разумно, защото искаме тази книга. Тогава, ако искате да бъдете част от тази евангелизационна дейност, можете да се свържете с faith@streamsoflight.net. Ще го повторя. faith@streamsoflight.net. И вземете цял куп от тези книги, раздавайте ги като есени листа и ударете 2 заека с 1 куршум. Не искаме да убиваме тези зайци, нали? Искаме да ги запазим живи. Но за тези, които са медийни наркомани, има QR код. За тези, които обичат да четат книга, всичко е в една опаковка. Слава на Господа! Нещо друго искате ли да кажете? Не, мисля, че това е всичко. Много благодаря, удоволствие. Бог да ви благослови. И ти имаш правилното име, Фейт, вяра, да. Така че нека продължим напред с вяра. Нека се помолим. Небесни Татко, мисля, че това е прекрасна идея и се моля да благословиш този проект и да благословиш разпространението на тази прекрасна книга. Великата борба, за да може тя да излезе като есенни листа. И благослови Фейт, докато работи за тази мисия и се опитва да я популяризира. В името на Исус, амин. Амин.
Здравейте, седя тук с Мишел. Здравей, Уолтер. И съм толкова щастлив, че седя на тези мебели. Точно така съвпадат идеално. Господ ги беше приготвил за вас преди няколко години, когато ги получихме. Разкажете ни как тези мебели се оказаха на нашето място тук в Аси. Всъщност купихме градска къща. Градска къща под наем, така че това е нашият Airbnb. Бяха красиви цветове, конзолата, диваните, мислехме, че е красив цвят, но те украсиха всички градски къщи, всички тези неща и го имахме за около 3 години. През последната седмица Лана се свърза с моя приятел Лан, моя добър приятел Лан, когото познаваше, защото Лан поръчваше неща от Clash of Minds и те имаха приятелство. И стана така, че Лана задаваше въпроси и ние казахме, добре, имаме Airbnb, в който могат да поседнат. Ще се радваме да ви помогнем да се подготвите за тази обстановка, защото какво благословение, тотална атака, вашето служение беше за нас и нашето семейство, затова казахме, че ще се радваме да помогнем. И когато бяха там, казаха, добре, забравете другите неща, които предложихме, можем ли да имаме тези неща? Съвпадат идеално и разбира се, казахме да, със сигурност. Много мило от ваша страна. Благодарим ви, че ни помогнахте да съберем това, защото знаете, когато пътувате на дълъг път, е трудно да намерите всичко, от което се нуждаете. Но това, което съм толкова изненадан, е как всичко се вписва в цветовата схема и всичко останало. Сякаш Бог е планирал това много отдавна. Той го е направил. И аз, и Хенри, и Лана пазарувахме до килима. Да, изглежда красиво. Какво благословение. Благодаря ви. Как успя да се свържеш с Лана и с екипа на Clash of Minds? Аз съм адвентистка от 7-я ден, от 21 години вече. Бях кръстена в неделната баптистка църква, Голгота, неденоминационна. Бях там около 5 години, изучавах Откровение, прочетох цялата поредица Изоставени, прочетох целият Тим Лахей. Казах си, Господи, това е толкова вълнуващо. Имах драматично обръщане във вярата, защото бях в бъркотия преди да предам живота си на Господ. Така че от около 5 години изучавах Откровение Данаил и си казах, Господи, никога няма да разбера тези неща. Това няма никакъв смисъл, никога няма да разбера това. И тогава получих листовка по почтата, на която имаше снимка на зверовете и всичко останало и пишеше Откровение, семинар. Не казваше коя църква го прави, отидох на него. И това беше преди около 21 години. Най-добрите 6 седмици от живота, които преживях. От битие до Откровение ми се отвори пред очите. Тогава станах адвентистка от 7-я ден и казах, добре, аз съм адвентистка от 7-я ден, ще спазвам съботата. Сега разбирам. Бях толкова щастлива. Ето така станах адвентистка. Но по време на ходенето ми като адвентистка от 7-я ден, когато станах за първи път, винаги бях в фан църквите, забавните църкви. Винаги имахме хубава, добра музика, забавна. Винаги правихме това, което искахме. Беше много спокойна атмосфера. И това беше почти винаги във всички църкви, в които бях, адвентните църкви. Но за мен беше удобно. Преподавах съботното училище, преподавах на тинейджерите в църквата, каквото можех да правя, преподавах да бъда част от това и бях развълнувана да го правя. Но срещнах Лана и Дуейн през 2018, моите добри приятели, които също помогнаха за това. И научих малко тогава и чух хората да казват, о, трябва да ядеш, да се храниш по-здравословно и че музиката е вредна за теб. И моят отговор винаги беше, че Библията казва, че можете да ядете чисти храни. Не ядем свинско и морски дарове, но Библията казва, че можете да ядете чисти храни. Здравните принципи в Левит. Точно така, винаги това е било. И след това музиката нямаше смисъл за мен. Питам, какво не е наред с нашата забавна музика? Например, ходим на забавни църкви, нали? Това е с което сме свикнали. Децата ми я обичат. По това време имах малки деца и продължих по това пътуване и не се чувствахме много удовлетворяващо, но си казах, Господи, където и да искаш да съм, ще изпълня волята Ти и ще направя това, което искаш от мен. И в крайна сметка, Лана и Дуейн започнахме семинар за откровения от дома, за да могат децата ми да преминат поредицата. И най-накрая стигнахме до етапа, в който си казаха, ето, чуйте това. Готови сте за това, нали? Чуйте. Това беше поредицата тотална атака. И си казах, добре, това изглежда хубаво. Нека всички да слушаме това. И аз слушах Дъг Бечелър и четях всяка книга за адвентистите продължение на 20 години. Страхотно. Но все още се обличах както искам. Носех грим,
Хранех се както искам. Много сърцето ми беше право. Обичам Господа с цялото си сърце, но нито веднъж никой не ми каза, че трябва да правя нещо друго с убеждение. Не бях чувала за духа на пророчеството, не чух нищо за това. Никога не са ти казвали нищо за духа на пророчеството? Не си спомням. Със сигурност не конкретно. Във всеки случай не го направиха очевидно. Никога не са ми споменавали нищо за тези неща. Не мисля, че някога са говорили за това честно. Но гледах тотална атака и когато я започнах, вероятно завърших цялата поредица за около 6 седмици. И така гледах поне 2 на ден, може би повече, но когато я гледах, люспите просто продължиха да падат от очите ми. И в този момент казах на Лана и Дуейн, пропускам ли нещо тук? Чела съм Великата борба, чела съм Копнежът на вековете, всичките 5, прочетох ги повече от веднъж. Но за какво говорят за духа на пророчеството? Защо се чувствам така, сякаш нещо ми липсва? Сякаш нещо е изчезнало, нещо го няма. Какво пропускам? И те казаха, свидетелствата към църквата. Прочете ли свидетелствата към църквата? Казах, кои са свидетелствата към църквата? И ранните писания, съветите за диета и храна. Никой никога не ми беше обръщал внимание преди. И първото нещо, което направих, беше да поръчам 9-томната поредица и започнах да я чета. И Уолтер, ако ти кажа, че преминах през първите няколко глави и почти се почувствах толкова засрамена, колкото когато за първи път се покаях и дойдох при Господа, защото казах, о, Господи, трябва да се променя. Трябва да се променя. Аз съм точно като света. Нашите църкви са точно като света. Точно като това, което е навън. И Бог иска особени хора. Той се завръща скоро и иска хората да бъдат с духът на пророчеството. Иска да ни върне там, където е било първоначално. Да. Единственият начин, по който може да направи това, е да го направи постепенно, стъпка по стъпка. Защото толкова сме се отдалечили, че дори не можем да разберем разстоянието, което е между първоначалното и нашето паднало състояние сега. Уолтер, аз отидох от бързо хранене 1 до 2, може би 3 пъти на ден, преди година и половина. Всичко това бе наскоро, преди година и половина, за да се опитам да разбера как да готвя вегетарианско. Дори не знам как да готвя нездравословно. Не съм израснала в готварска среда и не съм се учила да готвя. Цялата тази година беше пътуване, невероятно пътуване и Господ ми позволи. Той ми даде тази красива ферма, където мога да благословя много хора. Чудесно. Огромна площ, където започвам семинари за откровение и служения. Но това е пътуване. Но това е сигнал за събуждане за нас, че свидетелствата към църквата, тази поредица от 9 тома, те трябваше да започна с тотална атака. След това трябваше да получа свидетелствата и ранните писания, защото животът ми през последната година и половина е просто драматична промяна и невероятна. Господ казва, стеснен е пътят и малцина са онези, които го намират. Да. Това ме притесняваше, защо трябва да е толкова скрито? Но има и друг стих в Библията, който казва, търсете и ще намерите. Така условието за намиране е търсенето. И аз срещам толкова много хора по света, които казват, попитах Господа, къде е отговорът. Не знам какво да правя. Моля те, разкрий ми се. Аз самият го направих. Спомням си, че седях в онзи малък параклис и просто нямаше отговор от Бог. И казах, че приключих с това. Просто няма отговор. И казах, ако съществуваш, разкрий ми се. С други думи, вие търсите, нали? Да. И никога не съм очаквал да намеря това, което намерих, но го намерих. И докато стигнете до момента, в който казвате, Господи, покажи ми. Но Той няма да ви насилва. Да. Трябва да стигнете до същността, да зададете въпроса. И Той създава обстоятелства в живота ви, така че да сте готови да зададете въпроса. Да. И дяволът поставя толкова много неща на пътя ви, че да не можете да отговорите или да зададете въпроса.
и да не търсите. А ако не търсите, не намирате. И това е начинът, по който нашия свят и нашата църква, когато видя църквите, искам да крещя, искам да стана. В тяхното състояние няма нужда да търсите и няма нужда да се променяте. След като научих всичко това, започнах да гледам медии за мозъка. Разбира се, започнах да изучавам всички тези неща за музиката, за наркотиците, за всички тези неща в църквата. Разбира се, диетата, дрес-кода, без грима, за най-смиряващото преживяване, но казах: Господи, това е по-малко от мен. Не искам хората да гледат мен. Не става въпрос за мен. Това е за Него. Искам да блестя за Него, но само тези, които наистина търсят, и е жалко, защото те не са много. И колко знания мислите, че има Бог в сравнение с нас? Страшно много. Неограничено, нали? И така, колко трябва да търсим? Страшно много. Неограничено, нали? Колкото можем да получим, и това продължава. И Бог чака нашите хора да се подготвят за Него. Никога няма време, когато можем да кажем, че сме достигнали, защото ще търсим и намираме цялата вечност. Но времето е кратко. Както казвате, както всички знаем, когато изучаваме тези знаци на времето, очевидно не определяме време, но когато погледнете всичко, което се случва около нас, просто е така. След всички тези неща, които са изчезнали за година и половина, аз си казвам: хайде хора, нека направим това, да започнем да четем. Ще публикувам поредицата от 9 тома, свидетелства за църквата, от 9-те, том 5. Сега сме по средата на 5-тия том. Започнах преди около година, прочетох всички ранни писания, но аз съм почти там. Том 5 е много хубав. 9-тия том също е много вълнуващ, защото идва точно в края и има много неща там, които трябва да ни вдъхновяват. Определено. Но познавате Божието чувство за хумор, защото когато преминавах през всичко това, имахме градски дом. И служението, което започнах, имах голяма палатка в имота, за да започна семинари за откровение. Казах на Господа: може би Уолтер може да дойде тук един ден и да направи поредица там. Или може би, разбира се, споменах и някои други души. Всичко това за мен е просто, казах ви, че Господ има чувство за хумор. Той е невероятен. Вие сте достатъчно близо, за да бъдете част от това, да бъдете благословени и да го подкрепите, защото имаме работа за вършене. Всичко, което мога да кажа е: нека Бог ви благослови, докато се опитвате да споделяте, че има нещо повече от затопляне на църковните скамейки. Със сигурност има, да. Има цял свят, на който Господ иска да ни изложи. Има я здравната вест, която открихте. И хората в църквите мислят, че това е ограничение. Не е ограничение. Това е експлозия. Това е за наша полза, за да ни направи по-здрави, да осъзнаем това. И ако можете да накарате хората да разберат тази дължина на вълната, няма ли да е чудесно? Щеше да бъде. И моята дължина на вълната беше: сигурна съм, че Бог иска да се храним здравословно. Това вероятно би било хубаво. Той вероятно си казва: добре, би било хубаво, ако се храните здравословно. Сега открих, че не. Бог ни казва да се храним здравословно. Той не ни моли учтиво. Той, разбира се, че има милост и благодат. Повярвайте ми, повече милост и благодат. Но Той казва: не, това е, което ви казвам да правите, да учите. Чакам хора, които наистина ще ме слушат. И вярвам, че идва времето, когато разликата между тези, които следват здравната вест, и тези, които не я следват, ще стане много, много преобладаваща в света. Да. И колкото по-скоро го направим, толкова по-добре. Но тези от нас, които са се придвижили по тази линия, създадохме здравно служение, което се нарича Верити. И целта е да помогнем на тези, които все още не са открили ползата. Но за съжаление, много от тези, които я открият, ще открият, защото са изостанали толкова много и са се разболели толкова много, че не могат да работят повече. Не би ли било хубаво да пропуснем това и да влезем в крак преди да стигнем до този етап? И за щастие, поне за мен и семейството ми, не сме имали лошите последици за здравето, с които да се справяме. И това е процес. Повярвайте ми, все още не сме напълно готови. Това е процес на прогресия. Това беше през последната година, но със сигурност е такова благословение. Такова благословение да видиш как Господ те благославя и почита,
когато се опитваш да го почиташ по най-добрия начин. И ви казвам, търсете, както казвате, търсете с цялото си сърце и ще намерите. И Той ще отвори врати, ще благослови, ще благослови. Здравната ръка отваря ума. И когато умът е отворен, духовният аспект и въпроси могат да навлязат. Трябва да имаме ясен ум и по време на това, което ни сполетява в света. И много скоро ще трябва да можем да правим разлика между истината и измамата. Амин. Защото дяволът е майстор в продажбата на измама. Определено е. Той ме продаде в продължение на много години. И така, имате ли някакво последно насърчение или дума, която искате да дадете на слушателите? Просто искам да кажа, че ако не сте гледали Тотална атака, това е поредица от 36. Гледах я в YouTube, гледайте я. Защото ще промени живота ви или успите ви ще паднат. Ще видите свидетелствата за църквата от том 1 до 9, ранни писания, четете ги и ги изучавайте, защото Бог върши дело в тези последни дни. И те промениха живота ми, сякаш дори не можете да си представите. Можете да попитате приятелите ми, със сигурност влезте там в духа на пророчеството. Бог казва, че трябва да изучаваме духа на пророчеството и ще бъдем готови за Господ да се върне. Благодаря ти, Мишел. Ще се помолим ли заедно? Да. Небесни Татко, благодаря ти за свидетелството на Мишел. Тя беше в църквата от дълго време. И след това откри, че Господ има специална вест за своя народ в този момент от историята на земята. И се моля да я използваш мощно, да й дадеш сила и да я превърнеш в бастион в това време, фар на светлината, към която хората да бъдат привлечени. И се моля за това в името на Исус. Амин. Амин. Тук имаме интересен гост, Айван Раж. Много се радвам да се запознаем. Радвам се и аз да се запозная с вас. Благодаря ви, че ме приехте. Би ли ни разказал накратко малко от историята си? Има някои интересни неща, за които си знаел много за йогата. Разбира се. Всъщност съм роден и израснал в Индия. Учих в индуистско училище няколко години и след това станахме адвентисти и имаше момент в живота ми, в който имах въпрос: коя е истинската религия, коя е истината? И един от моите служители ме запозна с мюсюлманския апологет, който всъщност цитираше погрешно от писанията. Не знаех, че цитира погрешно стихове от писанията. Клонях към исляма и се съмнявах в Библията. По това време един от моите приятели, адвентисти, ме запозна с ислямската връзка с Рим от професор Уолтер. Лекцията за ислямската връзка, да, поредицата Тотална атака. Поредицата Тотална атака. Гледах тази лекция и след това проведох разговор с шефа си, след което си взех почивка от 2 седмици и гледах цялата Тотална атака, поне 2 или 3 пъти, една след друга. И това всъщност промени живота ми. И тогава се върнах на работата си. Казах, че искам да напусна работата си. И казах, че ще започна служение и ще живея остатъка от живота си за Бога. Това е накратко. Това е невероятно. И кога беше това? Беше преди около 13 години. Добре. И тогава участвате в служението в момента? Да, имаме моята партньорка в бизнеса в служението, Хайди Томпкинс и аз. Всъщност създадохме Хайди Health Kitchen, където правиме любимите трюфели с моркови и започнахме това преди 10 години. Когато започнахме, имахме план за нашия бизнес, защото бизнесът ни беше фокусиран върху служението. И всъщност имахме разпечатка и се срещнахме с професор Уолтер Файт на ГК през 2015, започнахме през 2014. През 2015 дойдохме при него и дадохме разпечатка на нашия бизнес план.
Той премина през него и не мисля, че го помните. Той го прегледа и се върна следващия ден и каза: вие сте на прав път. Прекрасно, толкова полезно с Хайди Кичън. Да, Хайди Томпкинс и аз все още сме партньори в бизнес служението. Миналата година започнахме също. В допълнение към кухнята за здраве на Хайди стартираме и перлата на мъдростта. И тогава преди 5 години започнахме да правим видеоклипове за йога, наречени Yoga Unboxed, където обясних корените на йога, намиращи се в Битие 3 глава. Разкажи ни за това. Добре. В индуизма има 2 широки клона. Единият е атеистичен, другият е теистичен. И теистичният клон на индуизма се занимава с идолопоклонство. Атеистичната част на индуизма, те участват в поклонение на природата, пантеизъм. И йога се вписва в атеистичната част на индуизма. А думата йога означава да свържеш човешкия ум с ума на Шива. Като се има предвид това, индуизмът учи, че първият, всъщност, един конкретен индуистски гуру всъщност популяризира това учение, че първият ученик на йога е била жена. А Шива се нарича Ади Гуру, което означава първият гуру. И той седнал под едно дърво, и дървото се нарича дърво за познанието. И той говори с жената. Така, че йога има 2 основи. Основите са 2, че човекът е божествен, ще бъдете като богове и богини. Значи, това е учението на змията. Да. А Шива е богът на разрушението. Той е богът на разрушението и когато погледнем в атрибутите на Луцифер и Шива, напълно съвпадат. Едно и също. Различни имена, една и съща личност, едно и също учение. Интересно е, че увеличихме това. Той има това лого като господар на разрушението. Да. Когато Господ ме постави пред всички тези истини, когато Господ ме доведе до цялата тази информация, всъщност не исках да говоря за това, но се почувствах много зле, защото много хора са измамени. Има археологически доказателства, открити в Индия, където преди 5000 години археологичните доказателства показват Шива, изобразен с рога. И той също е наричан божество на рога, той е андрогичен, той също има крака на бик, той е като Бафомет, да, същият Ваал, Бафомет, същата личност или същество. И преди 5000 години древните хора, които са живели там, са били наричани Харапани, нарича се Харапанска цивилизация. Той е бил видно божество за харапаните, според археологическите доказателства. А печатът, който се намира в Харапанската цивилизация, която всъщност е северо-западната част на Индия, стига чак до Иран. Това е най-голямата древна цивилизация в цялата цивилизация, особено в северо-западната част на Индия. Печатът Пашупати, нарича се Пашупати, което означава много зверове. Печатът е намерен в разкопките. Това е за йогата. А вие в програмата си обучавате ли хора или учите ли хора по отношение на опасностите? Да. Има физически, умствени и духовни опасности. Първо физически. Йога има 8 крайника. Един от крайниците е тази поза. Друг от крайниците е медитацията, която изпразва ума, с други думи затваря фронталния лоб да не мисли. Физическият аспект на йога и позата, човешкото тяло не е проектирано да се огъва в тези посоки. Много християни на Запад мислят, че това е просто упражнение. Но дори ислямът има в поклонението си упражнения. Ислямът има 9 разтягания във всеки от техните нами. Те трябва да направят 9 разтягания, 9 пози. Така че физическото изразяване на поклонението е неразделна част от много религии. И това е нещо, което е ново за западния християнски ум. Това се отразява на тялото. Ето защо много учители по йога също имат операции за смяна на тазобедрената става, защото тялото не е проектирано да се огъва по този начин. След това, когато навлезем в умствения аспект или преди това в медитацията, много хора изпитват спокойствие,
на ума, но всъщност това не е мирът, който Исус дава, защото когато фронталният лоб е принуден да се затвори, принуден да се концентрира или да се съсредоточи върху едно нещо, и мелатонинът се изпраща в тялото с мисълта, че този човек спи в момента, защото мозъкът не работи. Това е изкуствената стимулация на мелатонина. Ето защо в интуизма това се нарича състояние на блаженство. Това е, което се опакова и продава като мир. Но мирът, който Исус ни дава смелост. Помага ни да се изправим лице в лице с проблемите в живота. В общи линии, разликата е, че единият изключва всичко. И това е основно състоянието на нирвана в будизма. Всичко е затворено. Но Исус казва, че Той идва да ви изпълни. Значи това е антитезата. Всъщност, когато стигнете до там, докъдето можете, в будизма, когато достигнете състоянието на нирвана, достигате състоянието на нищото. Не е ли това поклонение на забравата, на небитието? Да. Докато Исус Христос идва, за да ви предложи живот, и то пълноценен живот. И винаги ми е било удивително как можеш да създадеш религия, в която нищото, несъществуването, празнуването на смъртта става твоя религия. Вярно е. Как се чувствате сега, когато преминете от там към адвентизма? Каква е вашата страст, за да достигнете до хората, които са хванати в капана на това, в което участвахте? Да, виждам, че това е измама. И има един виден политик в Южна Индия. Той всъщност нарече индуизма религия, която представлява лук. Не се опитвам да обидя никого. Имам някои много добри хиндуистки приятели, но това е, което той каза. Защото докато продължавате да белите слоевете на лука, вътре няма нещо. Това е. Така че концепцията за любовта не съществува в индуизма или будизма, защото всичко е свързано с отделяне, докато в библейското християнство има прибавяне. И като говорим за будизъм, Буда всъщност след като медитира за дълги периоди от време, всеки ден, той всъщност умира от проблеми с червата, поради очевидно връзката между мозъка и червата. И така червата стават по-слаби, тъй като мозъкът е потиснат от изкуствено мислене. Двете вървят заедно. Да. Аспектът на диетата и умственото здраве са много свързани. Да. Когато дойде в адвентизма, беше ли шок за теб или бе облегчение, когато откри всички тези неща? Определено е облегчение. Истината ме освободи. И го казвам с цялото си сърце, защото две неща, които разбрах, докато изследвах йогата. Едното е, нивото на измамата е просто невероятно, защото измамата се случва точно пред очите ни, а света дори не знае това. И това ме накара да осъзная нивото на измамата, лукавството на врага и как той е поробил света с лукавство. Това е едното. Следващото е, ако врагът може да бъде толкова тактичен и толкова фин, кой тогава има окончателният авторитет с любов и колко по-голям е той, колко по-велик е в характера си. И успях да различа и да направя разлика между врага и Господа, Спасителя Исус Христос. От тогава аз просто отново посветих живота си да върша Божието дело. Все още работя в прогрес, но Бог ме използва. Нека Бог да те благослови в служението ти и се моля да достигнеш до много хора с истината, тъй като, както казваш, дяволът крие лъжата си пред очите ни и това е част от неговото майсторство. Той успява да заблуди хората. Вярно е. Не само в религиозния, но и в политическия свят. Да. И трябва да бъдем много предпазливи и да използваме Библията като наша основа. Да. И съм много щастлив, много благодарен, че Господ използва тотална атака, за да те изведе от този свят
и да те доведе в красивия живот. Благодаря ви много за всичко, което правите в Clash of Minds. Благодаря ви много, че ме приехте. Точно преди да приключим, вие имате нещо през септември. Да, в средата на септември. 13 и 14 септември. Ние всъщност организираме нашата 4-та конференция чрез нашата организация Wisdom Pearl. И ако вашите зрители могат да гледат предишните видеоклипове и разговори в нашия YouTube канал в Wisdom Pearl, ние организираме конференция в Ark Encounter музеум в Кентъки. Имаме много неадвентна публика също в нашите конференции, която присъства. И целта е да свържем адвентната вест с неадвентната общност и неадвентната публика. Това е в Ark Encounter, което е в Кентъки. В Кентъки да. И всъщност имаме основателя на Ark Encounter и Музея на сътворението. Той ще говори за доказателствата за големия потоп. А също така попитахме дали може да бъде интервюиран от нашия пастор Рон Кели на сцената. Благодарим ви. Можем ли да се помолим заедно? Да, абсолютно. Небесни Татко, говорихме за много важни начинания, разкриващи проблеми, които засягат живота на милиони хора. И се моля да използваш нашия приятел мощно за разобличаване на това, което се случва в света и да го доведеш до чудната светлина на служението на Исус Христос. В името на Исус се молим. Амин. Амин. Здравей, Рейчел, здравейте. Страхотно е, че си тук на щанда на Clash of Minds. Благодаря, хубаво е да съм тук. Просто ни дай малко предистория на вашия разказ. Да, само накратко. Израснах в Адвентната църква и току-що казах на Уолтер, че прекарах известно време извън църквата в продължение на доста години. А след това, преди около 7 години, Бог ме върна обратно. И беше просто невероятно през какво ме преведе Бог. Когато се изпълниш с програми, интернет, каквото и да се натъкнеш, натъкваш се на какво става професоре. Как какво става професоре повлия и укрепи собственият ти живот? Дай ни малко информация, където каза. Беше много впечатляващо. Научих нещо от поредицата и искам да го споделя. И как промени това живота ти? Да, страхотен въпрос. Гледала съм какво става професори от самото начало. И просто невероятна информация. И откривам, че те винаги... Не просто съм убедена за нещата, но и ми се напомня колко близо сме до второто пришествие на Господ и подготовката, която трябва да имаме за това. И със сигурност съм споделила няколко епизода с семейството си по време на пандемията. По време на пандемията имаше някои, които наистина чувствах, че трябва да бъдат споделени за някои от здравните проблеми, които бяха включени там, но също така, как това е свързано с времето, в което живеем и как ги споделяме с членовете на семейството. Не знам произхода на твоето семейство, деца, партньор, каквото и да е, но важно ли е за теб да споделяш Евангелието в района, в който живееш, защото ти самата вярваш толкова силно и виждаш близостта, както току-що описа, на Христос. Какво можем да направим всички ние, за да се сплотим по твое лично мнение, за да накараме хората да разберат? Просто ще отнеме няколко кратки години или по-малко, за да се завърне Христос. Има някаква спешност в това, нали?
Да, мисля, че трябва да продължим да казваме, независимо дали става въпрос за семейството, приятелите или дори другите, може би тези, с които работим, или които дори не знаят. Но да продължим да им казваме, че Исус идва и конкретните причини за това. И служението тук в Clash of Minds е представило толкова добре какво се случва в политическата сфера или на други места по света. И мисля, че когато хората започнат да виждат това, те ще се събудят. Какво красиво изявление. Благодаря ви много, че споделихте времето. Бог да ви благослови. Благодаря ви много. Бог да ви благослови също.